от това, което започнахме, от това, което ме наблюдавате да правя с цигулката, виждате ли проявление на трите вида методи? На топлината, на силата и на светлината. Какви и как изглеждат? Кой метод в какво се проявява? Самото действие и силата. Така. Емоцията. Добре. И светлината къде е? Мислата. А, предполагате, че мисли или миличи, че мисли? Не миличи. Не миличи, да. Трябва да помисля повече тогава. Не, това е добре. Трябва да ги знаеш, че са миличи. Освен това, вие дишате. Това е съвърхвално. Аз също дишам, да ти призная. Дори когато свира, също дишам. Това е факт, така е. Топлината като феномен, като температура, оказва влияние на инструментите, оказва влияние на гласа. И когато имаме по-студена или по, както беше първият ни семинар, който даде началото за тая тема с студът всичко дава, той дава и друг глас на инструментите и променя звучението. Тоест инструмента има нужда от подходяща температура. Според температурата също може да звучи по различен начин. За да мога да свиря по този начин, някой и в момента има, независимо на колко години, които се упражняват да свират на някакъв инструмент, се изисква много воля, точно така. Много упражнения, много постоянство, продължително време. Много, но за сметка на това продължително. А това развива и концентрацията. Смисълта за себе наблюдение и като слушане, и като какво правим с пръстите си. Така че мисълта през цялото време участва. Наблюдение на, включително и на чувствата. Какво преживявам, докато изпълнявам дадено музикално произведение. Ето как можем да открием на много места проявление на тия методи, с които ние в ежедневието си работим. Давам го просто като отправна точка и като връзка с това, което тя говори, защото смятам, че е добре да бъдем наблюдателни и да виждаме проявлението. По този начин се учи най-лесно. Данислав каза, че принципите се приемат, методите какво се правят? Се разбират. Когато ги видите като проявление, тогава почвате да разбирате по-дълбоко тяхното значение, тяхното съдържание и тогава може да ги използвате, още повече ако сте наблюдавате в себе си, т.е. го преживявате. Ще прочета, тъй като толкова много има неща, които бих искал да ви кажа и да направите, ще прочета няколко мисли просто, ако искате, защото музиката е изключително всеобхватно нещо. И тя има огромно място и в нашето училище, и в детската школа, и в живота на всеки един от нас. Природата представлява верига от форми, така свързани една с друга, че взаимно се подпомага. Е, това е свързано с разумността, за която говорим. А музиката е велик всеобщ закон, който царува в целия космос, в цялата природа и осъществява връзката между тези части. Като една отправна точка за това какво е музиката. Велик всеобщ закон, който свързва частите в едно разумно цяло. Друго, какво представлява музиката за човек? Тя е вътрешно състояние, казва учителя. И същото време връзка с цялата разумна природа. Той е създаден по законите на тази природна музика. И в едно бъдещо прекрасно време, ако можем да разбираме по-добре тялото си, себе си като част от тялото, като част от нас, можем да нагледим всички процеси с музикални тонове и с музика.
и да слушаме и да разбираме тялото си като музикално произведение. На едно място учителя казва, че човек може да бъде уподобен на пиано, ето там имаме един ореал. Аз много обичам да се въздържам се с усилия на волята. Това е една клавиатура. Човека представлява клавиатура с 35 000 клавиша. Това са способностите, които имаме. Може ли да се представите визуално дори как би изглеждало? Тук са едни 100 клавиша и заемат метър и половина. Колко ли са 35 000 клавиша? Какви способности имаме в нас? Които предстои чрез музиката и не само да развием. Музиката е метод. Още едно. Една мисъл на учителя. Чрез който внасяме ония елементи, от които имаме нужда в мисълта, сърцето, в ума, сърцето и във волята. Още една мисъл. Да, някои ги записват. Тя е среда, през която трябва да минат тия сили, за да се проявят. Тя е свързана и със съзнанието на човека. Когато човек пее, ще да казва, той привлича живота към себе си. А също е дишане на съзнание. На здраве. На момента за дишане. И понеже в основата на слънчевата педагогика стои какво? Опита. Кое? Опита. Това верно е. Без това абсолютно не може. Доброто и добродетелите. Музиката е прилагане на добродетели. Още е. И за първата част една последна мисъл, след това почваме практически занимания. Под музикалност се разбира в слънчевата педагогика, това, което ни учителя. Вътрешният стремеж на душата към възвишеното. Има и още няколко мисли, които мога да цитирам. 35 000 мисли, ако успея да ги направя. Вдигнахте ли си поглед от... Кажи ми да спра, че искате ми. Вдигнахте ли си поглед от листите, на които пишете? Просто, да. Музиката може да бъде метод за лечение, трансформиране на състояние, за вдъхновение. Като в училище, примерно, много силно се използва като метод за работа с децата. Той казва, не може да имаме нова култура, ново възпитание, ако не използваме музиката. Българския народ, нали знаете, има една поговорка. Който пее... Точно така. След като не мисля зло, значи мисля нещо добро. Няма празно в пространството. Така че музиката няма лоша музика. Тя винаги извиква нещо добро. Не всяка музика. Вся. Музиката като принцип. Сега това, че при нас имаме различни видове музика е факт, но ако трябва да избереш без живот, без никаква музика, по-добре живот с музика. Не можеш да развиваш, т.е. мисълта и музиката вървят заедно. Не можеш да имаш музика без мисъл, но не можеш да имаш и мисъл без музикалност. Не от мен. Защото са свързани с развитието на способностите. Мисловните способности не могат да се развият. Тук. Духа на ручна музика. Какво? Ручнището, морето музика. Да, това също е музика. Да, и
препоръка пак от учителя. Заведете децата да чуят музиката на извора, на ручейчето. На много, много места го е казвал. Музиката на вятъра, музиката на дърветата, на птиците, това е пак музика. Природна музика. Музиката на пчелите. Да, музиката на пчелите специално и това го е казвал, нали, да заведем децата да чуят музиката в кошера. Това е жива музика, която работи в тях. Дори ние да не можем да се обясним как това. Музиката се проявява навсякъде. В движенията, които извършваме, има музика. В ходенето, в походката, има музика. В храненето също има музика. Ритъмът присъства навсякъде. Един от принципите, примерно, за който си спомняте, че сте чували преди месец, беше свързан с ритъма, другия беше свързан с вибрациите. Те бяха колко на брой? Седем на брой. Колко са тоновете от нашата? Седем. Добре. Пеенето също е музика. И проява на музикалността. Стремежа към, какво беше? Следната мисъл. Към възвишено. И специално правихме упражнение с гамата, ако си спомните. За да не бъде механично. След като ви каза, да, че има механични методи и органични. Айде да изпеем. Сега всички гамата като органичен метод. Качваме се някъде горе. Едно от определенията, пак за доброто ще се върна. За доброто е сили, които слизат отгоре и организират. За да имаме музика, тя трябва да бъдат, това са хармонични третини. А ако не са хармонични... Това беше метода на контраста. Направихте ли разликата между музика и звуци? Шумове. Там трептения пак имаме. Пак се предават по същия начин, по който се предава и самата музика. Но те са нехармонични. Вътре нещо не е точно. Сега искам да изпеем гамата. И да свалите отгоре в нисходяща посока едно добро за вас. И си го посеете най-долу там, когато стигнем до ниското до. Това долу си го задръжте за вас, това добро. В двете посоки е пеем. Начало. Съвсем не се шегувах и с тази гама само мога да се направя чудеса и много дълго време да работим. Стига да бъде използван като съзнателен метод. Тук има един-двама потърпевши от пеене на гама. Как можем да работим? Ще се опитвам да правя паралели. Освен песента на гласните, която е много подходяща за деца, грее, грее, една от любимите. Още едно упражнение, свързано с гамата. Виждате ли всички? Това е скромен опит да нарисувам око. Да, око. Малко повлияно от луната, така леко с въображение.
лявата ръка върху лявото ухо. Започваме от тук. Точно там, където в очилата ми се опират в хората. Връзката между черепа и ухото. Ре е горе. Ми, фа, сол, ла е най-долу. Влизаме навътре си и долу във вътрешната част на височината, на която е и първото долу. Да се опитаме да изпеем гамата, а вие си направете тая разходка. Така се върви по канта на окото. С двата пръста, докато влезе вътре, вътре няма как да бъде с двата пръста. Само с единия да правя, не знам, ако някой успее, моите пръсти може би са по-дебели, но... А кое е главното до? Вътре. Вътрешното око. Ето е посоката. Няма да пише финал, нали? Финиш. Канаме. Това ли ви лявата ръка? И започваме. Чисти също както извора се чисти, когато тече. Реката се чисти, когато тече. Пак една мисъл от учителя. В бъдеще, учителя казва, защото това беше едно упражнение с тоновете на гама. Те са по една сричка. Понякога можем да си въздействаме само с един звук, с една буква. Всеки звук, всяка дума има свое значение, свои вибрации, своя заряд, който носи. И бихме могли да се лекуваме в бъдеще, казва, т.е. с един тон, ако знаем, с една песен, с един звук дори, с една сричка. Стига да знаем как да се възползваме от тяхната сила. Съответно, в идеала, който е оставил той като образци музикални, не се допускат думи и мелодия, свързана с думите, които да имат две значения. Всичко е точно определено и точно фиксирано. Доколко ние ще успеем да се докоснем и да разберем този език, това е въпрос на процес, да извървим своята част от пътя. Също както това говори за понятията. Ние си имаме едни понятия, но когато почнем да учим един нов език, трябва да бъдем коректни, за да използваме понятията по начина, по който са адекватни на ситуацията, в която се използват те. Песента на гласните, като пример, само с по една буква можем да получим определено въздействие. Светлото спомена за тишината. В музиката това се нарича пауза. Това не е прекъсване на музиката. Музиката не прекъсва. Тя е непреривен процес и в съзнанието не би следвало да има прекъсване. Но паузи се допускат, защото когато има пауза, звучи нещо по-високо, с по-високи вибрации. И мисълта, която ми е хрумна връзка с мълчанието и тишината, учителя казва, че те са донесли на някои хора големи преврати в съдбата им. Тоест, едно мълчание, една пауза може да има много силно въздействие върху човек, върху деца, в ситуация. Понякога е още един метод, който може да се използва, мълчанието.
детето прави нещо. Не е нужно веднага да реагираме. Ние можем да запазим тишина и да замълчим. Защото понякога децата, те са много умни, правят нещо и те гледат. Правят и продължават да правят и те гледат, да видят. Те очакват реакцията. Понякога може да не им дадем тая реакция, която те очакват. Тогава се събуждат някакъв друг тип процеси в тях. Защо той примерно не реагира? Но тишината в музиката може в слънчевата педагогика по същия начин да използваме. Като безмълвно пеене. Ето ви още един метод. Още едно упражнение. Неже много обича гамата. Да изпеем гамата с затворена уста. Един път. Али? Това не ви е трудно. Толкова слушате изобщо, толкова слушате. Готови. Изпяваме с тонове, след това веднага още веднъж изпяваме без тонове, т.е. с затворена уста, пак с мум. И третия път изпяваме в тишина и цигулката ще спре. Безмълно, само вътрешно. Вътрешно пеене. Три пъти изпяваме. Първо с тоновите имена, след това с затворена уста. И третия път съвсем безмълно. Всеки вътре в себе си. Начало. Втори път с затворена уста. Да, благодаря. Някой си отдъхнаха. Как се почувствахте? Релаксиран. Някой друг? Някой напрегнал ли се? Аз съм по една часа утрин, когато се събуждаш, глава ти е музика. Вашето да е хубаво. Да, добре. Това е прекрасно. Ще ли казва, като препоръка, във връзка с това вътрешно пеене, умствено пеене, да речем на някои места, че е добре да започваш деня, на други места казва 10-15 минути умствено пеене на ден, всеки ден. Да започнеш деня с музика и с песен е прекрасно. Дали е навън или навътре, умствено или на глас. Както и не можеш да започнеш една работа, ако искаш да успееш, започни с музика. Така че деня да го започнем с музика е най-прекрасното, което може да направиш. А пък затова никой не може да ви попречи. Умственото пеене. Изключително силно го препоръчвам за всякакви ситуации. Не може да попречи. Да. Вътре в нас, но пак добре е да бъде като осъзнато, като психично упражнение, а не да бъде като механично повтаряне на... Защото всички могат да повтарят, дори папагалите се учат, нали? Могат да възпроизвеждат разни неща. Просто ще се ползваме от по-голяма част от букета, който има. Така че умственото пеене Дали музиката може да бъде възприемана единствено чрез слуха, защото ясно, че тя ми дали
Да. Да. Примерно, това, което направихме, което е умствена музика, понякога на предния семинар ми направиха един тест миналата година, една от участничките. Каза, много съм си харесала една песен, тя звучи през цялото време в мене, познай коя е. И аз само като я погледнах, в случая лучих, че е сладко мерено, но тя го излъчваше просто. Нямаше нищо, което да се чуе. Общуването, имаме едни четири съзнания, нали си спомниш? То се осъществява по много начини. Ритъма, в който е една от важните неща в музиката. Ритъм, мелодия и хармония. Те отговарят на тия три принципа в музиката. На любов, мъдрост и истина. Той и чрез него се работи с децата. Самите трептения могат да се усещат с децата, които имат проблем с слуха. А пък съдържанието може да го предадеш от дълбочината на сърцето си и от силата на мисълта си. Когато в тебе го има, те ще го усетят. Да, по-трудно е, но... Помните ли трите серии, които бяха в началото, това какво е човека? Трябва ли да ги рисувам? Да. Вижте да ви гледате ли съм, това е видео. Любов, ум, сърце и воля. Казахме, че музиката е това, което дава необходимия материал за изграждане на ума, сърцето и волята. Сега до този триъгълник може ли да нарисувате една врата? Вие, не на моя, на вашия си. Врата? Врата, да. До него. Какво? До него. Да, до триъгълника. Той си е за вас. Да? Откъде човек черпи и откъде може да взема всички възможности, всички дарби, всички способности, откъде идват? От? Свръхсъзнанието, да. Ако разглеждаме тая картина, да. Ако разглеждаме това, което получихте, от душата и от духа. И това е моята врата. Не станах художник, сега ми става ясно. Това е вратата, вратата на музиката. Музиката може да отключи тази врата, от която могат да дойдат в нашия живот всички дарби и способности, които искаме да отключим. Това е сол, ключа на музиката. Трябва да имаме... Музиката се явява ключ за тая врата и самата... Използването и ни дава възможност да отключваме способности, които ги имаме скрити в душата си. Музиката създава, казахме, вътрешна среда в нас, за да могат тези способности да виреят. Защото, знаете, едно растение, много пъти сме го казвали. То има нужда от определени условия. Всяка една от тия дарби, тия добродетели, способности, те имат нужда от определени условия. Ако аз не отделям време всеки ден да свиря, да се упражнявам, няма да успея да се науча да свиря. Ако аз не използвам ума си, един от проблемите в училище, примерно, децата, на господине, вие накарате да уч, да мислим, това беше много тежко. И да, това е способност, която ако не се развива, тя деградира. Това не ни е дадено така на готово и ние не носим никаква отговорност за дарбите и способности.
учителя на едно място сега, докато говорим, е кумна, че казва всички дарби и способности, които са и добродетели, са дадени за развитие на душата и за използване за благото на всички. Не са за личността, а за душата. Точно за лична употреба, адекватен пример. Понеже говорихме за ето един метод за трансформиране на състояние. Какво означава ах? Пред вас. Като чуете някой да каже ах, на какво? Изненада, болка, възхищение. Да. Може да зависи, верно. Най-често се свързва с някакво учудване. Изненада, да. Сега да го трансформираме обаче, сменяме местата на двете буквички. Точно така, ха-ха. И сега ще направим музикално упражнение. С ха. Пеем гамата. Е, пак тая гама. Може и с други... Да, много добре. Който се покажа? Пеем гамата с ха. Така, сега ще изпеем последния на ха-ха-ха. Почти като Бетовен стана. И има пауза. Тя е важна. Паузите се случват по съществените неща. Искам да изпеем гамата последния начин. Почваме силно, много силно мога. И колкото по-нагоре отиваме, толкова по-тихо пеем. С хапа. Става? И някои ме гледат невярващи. Още веднъж да го усетим. Силно. Въпросът ми е за какво може да използвате това упражнение? За успокояване? За страст? За успокояване, да. И за внимание. Но то е свързано точно когато е по този начин направено. Точно когато децата са превъзбудени, имат повече енергия. От... няма значение от какво. Като охлаждане. Овладяване. Добре. Съгласен съм, да. Ето още едно упражнение, което може да използвате. Опитвам се да не само да ви говоря, даже май малко говоря, но да ви давам упражнения, които може да използвате и е добре да ги използвате. С ричка беше до тук. Извинявай, но аз така съм по-добър. Първото упражнение е сухо, защото прави го една седмица. И наблюдавай. Пяхме с затворена уста, умствено пеене, пяхме с една сричка, нещата се развиват, нали усещате, просто все по-големи става. Сега ще изпеем песен с една дума. Но запишете я, защото е важна дума. Сериозно? Ще се смея. Това ли ми вярват тия хора? Слушам! Послушанието ми. Има песен само с една дума, която се пее, сега ще пробвите колко пъти. Ще ви я дам в по-лесния вариант, за да някой да не се притесняват от високите тонове. Който я знае, нека да ми помага. Слушам, шам, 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 слушам.
една дума. Песен с една дума. Има и други. Магическа дума. Много е важно. Преди да се научи да говори, всяко бебе, всяко малко създание в нашия свят, включително животните, сигурно, но за хората е доказано, трябва да слуша. Защото ако го поставим в среда, в която никой не му говори, то няма да развие по никакъв начин гласовите си възможности и няма да се научи да говори. Метод за самовъзпитание, тази песен. В случая просто за коректност и свирих ви от по-нисък тон, за да ви е по-удобно. Иначе през деня я свирих два пъти от малко по-високия тон, както е дадено от учителя. Искам да изпляскаме ритъма на песента, мога да постигна. Аз съм сега с крака да го правя. Само началото. Стоп, до тук е само. Още веднъж. Може ли... Вие пляскахте не точно ритъмът на самата песен, а една друга организация, която съществува в музиката, метрума по-скоро. Искам да на всяка свичка, която изпявате и когато я пеете, да пляскате. Значи трябва да бъде... Това е ритъм. Ритъм е свързан с нашето физическо тяло, свързано е с принципа на истината. Мелодията, която изпълняваме, и когато дадем някакво ритмично упражнение на децата, всъщност за нас означава, че ние работим чисто в музикално отношение само. Това е свързано с силата. Методите на силата. Разсъждавам само в полето на музиката. Когато пеем дадена мелодия на един глас, това е свързано с сърцето. Ето ви сега, ще си го съчетаем с едно упражнение още. Това е една мелодия, нали така? Да я изпеем с думичката мир. И сега ще и изпеем още веднъж, а нагоре се качваме с мир по тези три тона, а като стигнем до високото до, слизаме надолу постепенно като гама и казваме мир на всяко едно тонче. Мир, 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 мир. Това са бърз вариант да направим. Една дума. Има своя логика, защо когато се качваме, прескачваме през няколко тона, когато слизаме. Всяко едно нещо, всеки един елемент от музиката, с този речник, за който ви спомена Слав, придобива ново значение и ново съдържание. Мелодията е свързана с принципа на любовта, свързана е с сферата на сърцето. Хармонията, когато пеем на повече от един глас, това, което същото упражнение. Получаха 4-5 гласа, които бяха в хармония. Това е свързано с мисълта. Тогава
работим чрез и с и за принципа на мъдростта. Искам да го опитате. Можете ли да пеете на повече от един глас? Да. Да, точно така. Да. С най-трудното упражнение за вас, нали? Вече го знаете кое е. Гамът. Тези, които са ми по-близо до любовта, до сърцето, ще пеят гамата в възходяща посока, а тия, които са ми по-близо до ума, в нисходяща посока. Едновременно. Виж, защо? Да. Чакам за търпение. Разбира се. До, до си ла сол, пейте вие, нали? До края. А вие? До ре ми. Само трябва да сме заедно. Готови и... Останете небалансирани, сега само за ума, пък ви са. Сега вие пеете отдолу нагоре, вие отгоре надолу. Раз и... Добре, благодаря. Ето как поработихме в момента най... как да кажа? Нежния начин за мисълта. Може да бъде с дума, която е да намерите. Учителя е давал понякога такъв тип задачи. Да намерите мелодия за дадена дума. Има срички, които са силни. Има думи, които са силни. Трябва да можем да се възползваме както от храната. Добре е да използваме храна с по-голяма сила. Т.е. да ни дава и да ни носи повече сила. В същия начин е добре да използваме и такъв тип думи. Такъв тип музика, нали, говорихме, че има различни видове музика. И намерете мелодия на думата мисли. Намерете мелодия за думата свобода. Ето едно упражнение, което може да си го правите. Дадах ви идея за думата мир с една мелодия. Има подобни упражнения, не всички са подходящи за всеки един момент. Не всички са подходящи за, с децата. Но е възможно. Това, което не нарисувах преди малко, музиката е прилагане на добродетелите. Нали помните кои бяха петте добродетели? Намерете мелодията на всяка една от тези добродетели, изпейте я, свържете ги в една обща песен. Като идея, аз съм... Толкова неща исках да ви кажа, по колко игри ми бях подготвил, да, наистина. Но времето ми свършва. Колко хубаво, нали? За домашно. За домашно, да. Можем да си я запишем. А, аудиофайл, чудесно, това не бяха правили. Да? Привет, приветствам го. Още повече смик. Да. Добре. Да. Превърна се, тук що се превърна в домашно. Защо съжаляваш, това беше прекрасно. Това е творчество. Да. Това е и вътрешна работа. Не е задължително, това е пожелателно домашно. Но спокойно може да се потърсите на думата свобода, каква е мелодията за вас. И нали знаете как ще проверите дали сте близо до истината? Истината, каква хубава думичка. Ми като изпеете на някои дете. Точно така, те са безпогрешни. Като не реагират както трябва, и аз понякога си мисля, че нещо много добро съм измислил. И... или не съм улучил децата, или момента, или нещо. Ако ще им правим свободата, как ще ви... Какво? Ще им хареса. Първи момент, да.
имам време за една песен и за едно домашно предполагам. Слушам или грее, или двете, какво ще слушам. Добре, последното. Готови. Изведете си лищата да я погледате. Ама не чувам нищо. И аз слушам докато пея. И аз слушам, но не чувам нищо и чакам. Това е вътрешно пеене. Да, после ще искате, нали, запис, нали? Като вътрешен запис. Много вътрешен ще бъде. Да, от първия момент настройте се предварително, че започваме. Слушам, шам, шам.